Първото упражнение за засилване на свода е прасец от дефицит, като ще ти трябва една тенис топка или по-дебела книга. Може да започнеш първо от земята, целта е просто да стиснеш топката максимално, така че глезените да се съберат един към друг. Палците също са един до друг. Вдигаш максимално високо, като се опитваш възглавничките да не се отлепят, да не отиваш на пръсти по този начин, а да натискаш самите възглавнички към пода. Леко се подпираш на стената, просто за баланс. Повдигаш, задържаш максимално високо горе, пускаш много бавно. Много бавно, като се опитваш, колкото по-надолу пускаш, да запазиш свода стегнат. Едва ли не да го крампираш. Малко по-трудната му версия е да се качиш на няколко книги, може да използваш няколко книги. Идеята е само самите възглавнички и пръстите да бъдат върху високата повърхност. Натискаш, пак максимално високо, като натискаш, палеца и възглавничките под него да към опората. И много бавно отново пускаш. Колкото по-бавно, толкова по-добре. Тук търсиш да пуснеш дълбоко. Идеята е да се разтегнат ахилесите и пръстите и да развиеш сила и в тази позиция. Пускаш максимално дълбоко, задържаш с стягане и отново не забравяй правилата, свода стегнат, коленете навънка, задника стегнат. Второто упражнение е малко по-сложната му версия, вече да го направиш на един крак. За целта може да започнеш отново от пода, като единия крак е във въздуха. От тук повдигаш максимално високо, абсолютно същото движение, същите правила, само че този път сме на един крак. Вдигаш максимално високо, пускаш максимално бавно, като в двете крайни позиции задържаш. Внимаваш, когато пускаш надолу, да не се получава ето това. Свода трябва да е стегнат, коляното навънка, пръстите отворени максимално, палеца натиска, пускаш, стягаш и отново. След като вече това ти стане лесно, малко го затрудняваш, като отново го правиш в дефицит на някаква повърхност. Само възглавничките и пръстите са върху повърхността. Пускаш максимално дълбоко, колкото по-дълбоко по-добре, но не за сметка на това. Това не е окей. Трябва да натискаш свода и самата супинация, задържаш долу и избутваш нагоре. Внимавай да не се получава това. Натискаш навънка и пускаш бавно. Друго, за което трябва да внимаваш, е да не отиваш назад, а коляното, глезена, да са в една права линия с таза. Газа да бута напред. Движението, обема на движение винаги трябва да е съобразен с възглавничките и палец. Тоест не е важно да пуснеш много дълбоко, важно е да пуснеш дълбоко, но да запазиш добрата позиция. От тук, ако пусна още така, това вече е кофти и риск за травма. Натискаш, повдигаш. За това упражнение просто трябва да направиш стъпка напред, с единия крак пред другия. Това, което правиш е двата крака трябва да са колкото може в една линия, т.е. ето това нещо, да не отива толкова в страни. И това, което трябва да направиш, от тук да завъртиш коленете, да стегнеш свода, повдигаш двата крака на възглавничките и на пръстите на ходилото, от тук стягаш готелса и много бавно започваш да пренасяш тежестта към предния крак, като идеята е да запазиш правилната позиция на свода, глезена и коляното, когато петата докосне пода. Ето го и отстрани. Заставаш, дигаш на възглавничките и започваш много бавно да пренасяш, докато задния крак, коляното се свива, предния крак се стяга и петата много бавно
стъпва на пода. Като дори когато петата вече е върху пода, тежестта все още е върху палеца и натиска самия свод и чак вече накрая отпускам петата да падне. Това, което стана тук, що дори ми крампира самия свод. Много важно нещо в това упражнение е, когато си вдигнал горе, стегнал си всичко, което трябва да стегнеш, е да започнеш да пренасяш тежестта към предния си крак. Все едно се опитваш да спринтираш. Глутеуса, ако го държиш както трябва, той трябва да почне да се стяга и да те боли от самото стягане. Пускаш бавно надолу, като през цялото време стягаш свода и в най-долната позиция не бива да се случва ето това. Това ако се случи, не е окей. Идеята е, когато си горе, тръгваш да пускаш и трябва да запазиш стегнатата позиция на ходилото. Ако го направиш достатъчно добре, долу продължаваш да задържаш и ще усетиш много силно стягане и болка ето в тази област. И един последен детайл от това упражнение е самият таз да е права линия. Ако това нещо се случва при тебе и се изкривяваш в страни, това означава, че не натискаш достатъчно от глутеуса. Глутеуса трябва да натисне, защото той си взаимодейства с ходилото. Глутеус медиус – изключително важен мускул, който помага за правилното ходене, позиция на един крак и така нататък. Натискаш от глутеуса, да изравниш таза. Ако успееш да позиционираш таза си в една права линия, би трябвало да усетиш ето в тази област напрежение, както и самия свод. И от тук вече започваш да пускаш бавно и да пренасяш към предния крак тежестта. Последното упражнение за засилване на свода е просто стояне на един крак. Целта е глутеуса да работи, свода да е стегнат, коляното да е навънка. Не се притеснявай, ако ходилото ти влиза леко навътре и навънка, т.е. играе постоянно. Това е напълно нормално. Целта е да развиеш в различни позиции сила, а не само в една. Понеже когато ходим в неравен терен, което е нашата среда, по принцип натуралната ни среда е терена да бъде неравен, ние постоянно имаме ту навътре, ту навънка. Тоест имаме пронация и супинация. Целта е да може да изградим сила и в двете позиции. Ако това вече ти е лесно и можеш да задържиш поне 2 минути без проблем, можеш да започнеш да правиш различни движения. Да си вдигаш коляното, да се опитваш да се навеждаш на един крак. Кракът ти да отива зад другия. Отново да се наведеш. И общо взето каквото движение ти хрумне, можеш да правиш, но на един крак.